Здрасти, Милене. Здравей. Добър вечер. Добре, на тебе. Как се чувстваш? Ами, добре. Мога да кажа добре. Може ли да ти задам един въпрос относно външния ти вид, който винаги ми е правил изключително впечатление? Какво е това на врата ти? Прилича на шиниците, които слагат на кучетата, за да не ги хапат такъв с шипове. Ами, просто един от всичките гердани, които имах да сложа за всичките предавания, които оставаха. Има ли някакъв символ в тия шипове или просто така? Ами не, просто така съм го направил. Конкретно това съм си го купил от Италия. Не, че си един мъченик на поп-фолка и това имаш... Не, разбира се. А обицата ти, между другото, напомняш на ранния Наско Сираков с тази обица. Той беше с едно кръстче, играеше 94-та на столното. Твоето обица, това какво е? Това е може ли китара. да го покажете от близко, колеги, така? Китара. Да. Защото си музикант. Ами, трябваше принципно да е флейта, обаче нямаше. И реших да сложа китара. Защо не? Аз смятам да си поръчам една клавиатура. Дали ще ми седи добре, как мислиш? Така една обица, дискретна сребърна клавиатурка, защото тя е символа на моя труд. Няма да е зле, няма да е зле. Добре, очакваш ли, че точно ти ще бъдеш отстранен в този кръг? Да, Защо? Да. Ами, значи, както вече всички знаят, музикант съм, мога да преценя кое нещо е изпято добре и кое не е изпято добре. Значи, причината да не изпя тази песен беше, че съм болен, както чухте. Невероятна песен, определено. Изисква голям диапазон на пеене. В случая с болно гърло това успях да направя. Мисля, че... Добре, да, ма ти си професионалист. Сега болното гърло си е болно гърло, но би трябвало във всяка една ситуация би трябвало, но това не е инструмент. Вадиш го, свириш, това е глас. Днеска го има, утре... Аз съм виждал някои певци дори излизат с патерици на концерти. Не дай си Боже. Дори такова нещо съм виждал. Това е невероятно. Така че ти сега за едно болно гърло тук да ми се оплакваш, това не е сериозно. Да. Добре, нека така да го приемем. Как оценяваш изобщо представянето си в Музикална академия Кокубент? Ами, виж, мисля, че са достатъчно добре. Тоест, се опитах да изпея тези песни до тук. Можеше и още. Определено имаше и още какво да покажа. Но съм доволен на това, че успях да стигна до тук и да работя с тези невероятни музиканти. А за журито какво мислиш? Между нас казано, честно ще ти кажа, според мен те порязаха несправедливо. Това най-добре си... Моите уважения към журито, нали, и към неговата компетентност, но тук имаше нещо несправедливо. Ти какво мислиш по въпроса? Не знам, принципно винаги съм симпатизирал на Слави Трифонов. Останал съм с убеждението, че той е справедлив човек. За справедливостта е. Но... Искаш да кажеш, че отдавна си престанал да коментираш съдейството. Да приемем, че е било справедливо. Както добре. казват българските футболисти. Да. Аз между другото те помня тебе от едно друго предаване. Помня, че ти се яви на кастинга на първия Music Idol, който беше правен от нашия екип. Може ли, колеги, да припомним как изглеждаше тогава Милен? Много завладяващ имидж. Как постигна този гребен? Чувал съм, че с лимонада се прави това нещо. Ами, значи, тази прическа достатъчно време ходех с нея. Има и нещо прабългарско, така, като виждам малко на младия Аспарух, напомняш. Така е, не ходете по Италия. От Италия ли я донесе тази прическа? Да, определено. Защо? Как се случи това? Ами, не знам, просто едно лято, где мой приятел италянец каза, защо не си направиш нещо по-яко така? Нали, пееш италиански поп, през нещо така по-яко да е. Аз казвам, хубаво, какво предлагаш да е? Защо не си направиш един гребен? Нали, викам, хубаво, добре. И аз съм отворен за нови. И веднага така направи? Да. Между другото, и аз до вчера бях със същата прическа. Те колегите знаят, само че в малко по-друг цвят. Моята беше така пушен лешник. Сериозно? Да. Много е подходяща за артистични натури, особено. Подчертава така
С какво се занимаваш ти в момента? Ами, значи, аз съм завършил музикално училище. Знам това. Уча музикална педагогика в Великотърновския университет. Аз съм от Велико Търново. С флейта, пиано и пеене. А докъде стигна с флейтата? Защото ти и на кастинга се беше явил с тази флейта в Music Idol. В смисъл, докъде съм стигнал? Свиря още, да. Свириш? Разбира се, да. Какви са ти амбициите от тук нататък? Какъв искаш да бъдеш? Флейтист? Певец? Ами, не мисля, че ще ми е трудно да избера нещо от всичко. Въпросът е, какво искаш, човече? То не е... Ами, мога да свиря, мога да пея. Можеш и да не пееш. Мога и да не пея. Да. Какво искаш? Какво имам на сърце? 50-50 са. И свиренето, и пеенето. Интересно ми е, как реагираха близките ти, когато разбраха, че ще участваш в Стани поп-фолк звезда? Този жанр поп-фолк, дали не е малко така гледан високомерно от музикантите? Определено е така. Не веднъж така са ми казвали, той е чалгаджия. Как реагираш, като ти кажа така, мани го този чалгаджия? Какво да кажа? Хора всякакви. Всеки има право на мнение, но не мисля, че трябва да се дискриминира така по този начин, този стил музика, защото те пак това е музика. И сега, когато дойде тук при нас в Стани поп-фолк звезда, какви бяха реакциите? Ами като че ли родителите ми бяха по-радостни от мен. Бяха по-ентусиазирани да... Все едно те ще участват тук. Аз определено бях много противоречиви така... Дали да дойда, дали да не дойда, дали да дойда, дали да не дойда. В крайна сметка реших да живея това прекрасно, определено за мен е прекрасно. Начинание. Какво мислиш за останалите изпълнители, които участват? Предполагам, че вече сте се опознали. Мнението ми е едно и също, значи те просто са подбрани така, че всеки притежава нещо интересно. В гласа, в визията, в всичко. Като имах и удоволствието да ги опозная и като хора, така, за това малко време. Прекрасно, наистина, много, много хубави хора. С които много се забавлявахме. А като музиканти, кой мислиш от тях, че има най-големи шансове да отиде напред? Може да не казваш едно име, може да кажеш няколко. Как преценяваш шансовете? Тоест, кой ще победи? Не, да кажеш. кой ти би искал да победи? Това са две различни неща. Нека да не искам да коментирам това. Добре, кажи няколко имена. Не е нужно едно име да казваш. Няколко имена. Души, които смяташ, че имат по-добри качества от другите. Невероятно симпатизирам като човек и като изпълнител на Джанис, на Патриция на Венеция. Мисля, че те са твоите фаворити. Това са фаворити, грубо казвам. Има ли някаква песен, за която съжаляваш, че не успя да изпееш в Музикална академия Кокобент? Ами, може би песента, която трябваше да изпея точно в този кръг. Това е песента на Васил Найденов с Богу моя любов. Ето сега имаш възможност да го направиш. Това е твой момент. Заповядай. Con la pioggia, la casa è vuota e io non piango. Il mio dolore resta in me e nella vita è fatta verso l'abisso e muoio d'amore per te. Spoko moja ljubov, čuj me, diham sled te. Spoko moja ljubov.
плача. Аз не плача. Благодаря ти и аз. Между другото искам да ти кажа, че имаш много качества и съм сигурен, че ще имаш успех в музиката. Уважаеми зрители, представих ви Милен Кръстев.